Войната е една от най-разрушителните и трагични прояви на човешката природа. През вековете тя е взела безброй жертви и е оставила неизлечими белези върху обществата и културите. Някои конфликти обаче се открояват по своята мащабност и жестокост, оставяйки трайни следи в историята. А сега нека продължаваме. Номер 10. Войната на 8-те държави. Войната на 8-те държави, известна още като Боксърското въстание, избухва в Китай през 1900 година и включва коалиция от 8 нации, включително Германия, Австро-Унгария, Франция, Италия, Япония, Русия, Великобритания и Съединените щати. Въстанието е водено от китайска група, наречена Боксерите, които се противопоставят на чуждестранното влияние и присъствието на мисионери в Китай. А по време на въстанието са загинали близо 100 000 души. Номер 9. Гражданската война в САЩ. Американската гражданска война е един от най-значимите и унищожителни конфликти в историята на Съединените щати. Войната избухва между Северните щати и Южните щати, главно заради въпроса за робството и правата на отделните щати. Освен мащабните загуби на живот между 620 до 750 хиляди души, войната води до дълбоки социални и икономически промени, включително разрушаването на южната икономика и дългия процес на реконструкция. Номер 8. Наполеоновите войни. Наполеоновите войни са поредица от конфликти, водени от Франция под управлението на Наполеон Бонапарт срещу различни европейски коалиции. Те обхващат почти цяла Европа и водят до значителни промени в политическите граници и властовите структури на континента. Конфликтът завършва с поражението на Наполеон в битката при Ватерлоо през 1815 година, след което Европа навлиза в период на относителен мир. Предполага се, че броят на загиналите е от 3,5 до 6 милиона души. Номер 7. Китайската гражданска война. Китайската гражданска война избухва през 1927 година между националистическата партия Куоминтан и Комунистическата партия на Китай. Войната води до дълбоки политически и социални разриви в страната, завършвайки с победата на комунистите през 1949 година, което води до създаването на Китайската народна република. Войната оставя цял Китай в руини с значителни човешки загуби, наброяващи от около 6 до 8 милиона души. Номер 6. Гражданската война в Русия. Гражданската война в Русия е един от най-разрушителните конфликти, последвали Октомврийската революция през 1917 година. Войната се води между болшевиките и техните опоненти, различни антиболшевишки групировки, известни като Белите армии. Конфликтът води до създаването на Съветския съюз и оставя Русия с значителни загуби и социални сътресения. През това време броят на загиналите е наброявал около 7 до 12 милиона души. Номер 5. Китайско-японската война. Втората китайско-японска война е част от по-широкия контекст на Втората световна война и е един от най-кървавите конфликти в Азия. Войната избухва през 1937 година, когато Япония нахлува в Китай. Конфликтът включва едни от най-бруталните военни престъпления в историята, като масовото клане в Нанкин. Войната завършва с поражението на Япония през 1945 година и значителни промени в Азия, а тогава загиват между 15 и 20 милиона души. Номер 4. Първата световна война. Надали не сте очаквали да включа Първата световна война. Тя е глобален конфликт, който обхваща основните европейски нации и техните колонии. Войната започва през 1914 година и се води до 1918, завършвайки с подписването на Версайския мирен договор. Войната води до значителни промени в политическата карта на Европа, като разпадането на 4 империи и създаването на нови нации. Тогава са загинали близо 25 милиона души, но не може да се нареди в топ 3 на най-смъртоносните войни. Нека сега да разберем кои са те. Номер 3. Тайпинското въстание. Тайпинското въстание е едно от най-смъртоносните събития в китайската история.
Водено от религиозния лидер Хун Сю Цюан, въстанието има за цел създаването на Тайпинското небесно кралство и свалянето на династията Цин. Въпреки че продължава 14 години, въстанието е потушено, но оставя Китай сериозно отслабен. Броят на загиналите тогава е между 20 до 30 милиона. Номер 2. Втората световна война. Тя е най-унищожителният военен конфликт в историята на цялото човечество. Тя обхваща почти целият свят и води до огромни разрушения и човешки загуби. Войната включва ключови събития като Холокоста, атомните бомбардировки на Хирошима и Нагасаки и масовите бомбардировки на европейските градове. Конфликтът променя политическата карта на света и води до създаването на Организацията на Обединените нации, или накратко ООН. По време на Втората световна загиват около 70 до 85 милиона души. Номер 1. Покоряването на Америка. Покоряването на Америка от европейските колонизатори води до една от най-големите демографски катастрофи в историята. Пристигането на европейците довежда до масово измиране на местното население, основно поради болести като едра шарка, но също така и поради насилие, робство и социален колапс. Този процес променя из основи демографията и културния облик на Северна и Южна Америка. А тогава загиват около 12 до 130 милиона души, което го прави най-смъртоносният момент в цялата човешка история. Това беше видеото, приятели, надявам се да ви е било интересно и благодаря за гледането. Ще се видим следващият път, а до тогава довиждане.